Твоят шеф в Германия няма право да иска тези неща от теб. Заркова, трябва да говорим с теб. О, шефке, какво има пак? Чух, че сте си говорили с колежката Иванова за вашите заплати. Следващия път ще изхвърчите, защото това е забранено. Да, в това вярват много хора, но всъщност не е така. Окръжният съд в Макленбург реши, че това няма как да се забрани. Така че можем да си говорим за заплати. Добре, хубаво, но между другото трябва да отмените отпуската си за по-късно, защото в момента имаме прекалено много работа. Но шефке, няма как, за съжаление, вие вече сте ми одобрили отпуската и според параграф 7 в Bundesurlaubsgesetz няма как да ми вземете отпуската, освен ако няма непредвидени екзистенциални проблеми в фирмата. Добре, но за да не изостанеме с поръчката, ще се наложи да имате извънредни работни часове, защото наистина няма как. За да искате от мен извънредни работни часове, трябва да са го написали преди това в трудовия договор, иначе няма как да ме задължите. Кристияна, моля ви поне през отпуската ви да мога да ви се обаждам за спешни ситуации да отскочите. Шефке, тук ще трябва да ви разочаровам също. Според окръжния съд в Шлесвиг-Холщайн не трябва да сме достъпни за работодателя по време на отпуск или след работно време. Заркова, трябва да ви кажа, че вие сте една от най-добрата в нашия екип, но понякога знаете прекалено много и много ме дразните. Да, знам, следвам Кристияна Заркова.